рекламни презентации и на дестинации, и на гостите ни от... Да. Димитрова, благодаря. Здравейте на всички, с някои от вас сме се виждали отдавна, с някои много отдавна. Радваме се, че доцент Димитрова инициира тази среща. Благодаря на всички тук. Ще се опитам кратко и стегнато да пусна няколко моста от практиката в теорията и обратно. Как да кажа, много точно и градиращо вие поставихте моята презентация след колегите домакини, защото без да се наговаряме, без да се познаваме, те влязоха в качеството на живот. Там сме от 2003 година, за пръв път поставихме тая концепция, 2003 и от тогава 13 години уверено я развиваме, концептуално надграждаме с партньори. Радваме се, че мислите в тази посока. Смятаме, че можем заедно да работим. Това от тогава го работим като търговска марка при нас. Така, много накратко за мен, създател и председател на Асоциация Качество на живота с много добри партньори, осъзнати, някои от тях са дори по-компетентни от мен. Силата на човек, когато може да се обедини с хора, които са по-големи. Примерно за част от тази дисциплина, доцент Димитрова е много по-голяма от мен. И силата е, когато аз, тя, честно, няма да се лъжа, когато се обединим няколко човека, ние правим мозъчни тръстове и казусите ги решаваме много успешно. Естествено, аз съм човек от практиката, създал съм първия концептуален хотел в България, там където няма туризъм, където колегата знае, където не е имало хотел от 20 години заключен. Нашия хотел бие Троян, Тетевен и всички останали с лекота. Това просто става, когато разбираш от туризъм, когато можеш да го позиционираш. За съжаление, много малко хотели го правят. Много малко продукти го правят. Аз ви благодаря, че пуснахте хубава реклама за Дипломат Плаза в началото. То е самата истина. Просто, още когато се създаде, то се измисли, аз съм го строил, аз съм го концептуализирал, да е различен, да е емоционален, да е весел. Първият център Health and Beauty. Преди 10 години сме го направили там. Ние да ви кажа, нямаме вода минерална. Ние нямаме вода минерална. Обаче аз какво направих? Споделям опит, защото сме едно. Аз отидох и от щатите внесох сребърен ионизатор. И басейна, Луковите, Дипломат Плаза е със сребърна вода. И си реших въпроса, защото аз няма как да донеса вода от банки или от шипкове. Ще го обсъдиме. Приятен въпрос. Обичаме да работим с общините. Вече новите кметове са доста така по-млади са. Не само по-млади, по-будни и по-наясно с нещата. Така че, съвсем накратко, компонентите на качеството на живот, няма да повече да говорим за старите неща, за историята и за миналото. Компонентите на качество на живот няколко ще избориме: качество на храната, качество на водата, качество на здравеопазването, на образованието. Ами това всичко, което днес говориме, ако се направи добре на ниво, структурирано, подредено на, как да кажа, подчинено на някаква научност, на иновации, това може да направи качеството на живота, ако искате на потребителя, ако искате на служителя, дали е в община или е във фирма, ако искате на цели компании и на цели населени места.